Мнения, гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Започва Пресечна точка, предаването, в което новините стават коментар. Навън е мрачно, хладно, дъждовно, но в нашото студио уютно. Тук сме заедно с нашите седмични коментатори. PR-експерта Гери Дончева. Културният антрополог Ивайло Нойзи Цветков. И историкът професор Петър Стоянович. Седмица преди началото на предизборната кампания. Първият дебат между тримата, очертаващи се като основни претенденти за президентския пост, вече е факт. Той беше проведен за точно обаче през медиите. А първоначалният анализ показва ниво, в което дори острите нападки звучат, така да кажа, интелигентно. А основният въпрос, който си размениха Анастас Герджиков и Лозан Панов, е кой чий кандидат. Съдията посочи ДПС като ракета-носител на професора. Той на свой ред обяви, че не е човекът на ГЕРБ, въпреки пък, че те го подкрепят. Румен Радев има едно единствено нещо, което аз не искам да правя. И това е неговата остра реакция срещу определени партии. Президента може да обича един и да мрази друг, но трябва да работи всички. Готов съм на пряк телевизионен сблъсък с всеки. Моят дебат е с българските граждани. Не забравяйте, води го през целият този мандат. И винаги съм бил на тяхна страна. Още малко от думите на Радев. Той поиска институциите да работят така, че цитирам, да не останат неразкрити кутиите на Пандора. А днес стана ясно и второто име в българския списък. Това на бившия външен министър от кабинета Борисов 2, Николай Младенов. А колкото до днешните телевизионни изяви на кандидат-президентите, как ги оценявате вие, пръв по темата ще говори Ивайло Цветков. Казахме, че така и в анонса, че на така сравнително високо ниво за това, което от последните дни чуваме от политическите представители. Аз по принцип страшно се надявах да започнем с една новина, която ми се мерна за някакви монахини, забравих къде, които не ползвали разпятията точно както е там по инструкция. Обаче, щом искаш за президентските, айде за президентските. Може, предполагам, някаква аналогия да се направи. Да. Кой как ползва институцията и за какво е? Така. Иска. Ами, смисъл, забавата започна в някаква степен. Не знам в сравнение с какво можем да определяме като по-интелигентна. Но и наистина забавните моменти следват един след друг. Например, не знам дали ти прави впечатление как в смисъл всички не смеят, като се каже ДПС и всички са така, какво е това? В смисъл, не, са към нещо да не те свържат с... В смисъл, в стил, не ме обиждай на ДПС. Има го това нещо, част от дискурса. От друга страна, те, разбира се, сторожник на етническия мир и така нататък и напълно легитимна партия, но затова казвам, че има някакви забавни моменти. А в официалния дискурс се обиждат на ти си човек на ДПС, иначе всъщност знаем горе-долу за какво става въпрос. Що се отнася до самото качество на... Аз не го наричам, аз не знам защо го обявяваме като дебат. Това не е дебат, това е съприказки през медиите. Дебат е когато ето както сме ние тримата в едно студио, онези тримата седнат и започнат да обясняват защо всеки от тях, защо е по-умен и по-хубав и така нататък и защо трябва да се говори. За него тази форма, за съжаление, според мен изчезва и ако не е изчезнала изобщо, това си личи по последните избори и дебата става някакси мета-дебат. Тоест, той се виртуализира, обикновено си говорят през Facebook профили, говоря вече и случаи за лидери на партии и така нататък. И от това страда, според мен, е целият демократичен процес, доколкото можем да се съгласим, че такъв съществува у нас. Ако можем да прогнозираме, според теб ще се стигнали до дебат между трите основни кандидатури? Аз само мога да кажа, че се надявам, защото това е така здравословния начин. В смисъл, всеки да излезе и да изложи идеите си, а не просто
каквото е намислил щаба или пиарите и те да го изплюят. Единия да вика, ти си фалшив герой, другия вика, де-факто му отговаря, типа си много убав и така нататък. И това всичко, когато става посредено, т.е. това мисля, че и преди го засегнахме, медиите са изтласкани от ролята на посредник. Те са в ролята, в случая, в ролята на нещо като усилвател или мегафон, за да се разбере кой какво нещо е поискал да съобщи. А има и случаи, както казах, когато те изобщо са извадени от, така да се каже, от уравнението и даден политик, надявам се това да не е така в президентската надпревара, даден политик общува, така да се каже, неопосредено и директно със своите евентуални избиратели. И още нещо ще кажа, и то е свързано с опасността. Президентските избори, в които, разбира се, очевидно има мажоритарен елемент, някакси да изместят, това също го споменахме, но смятам, че е важно и добре да се повтори, да изместят фокуса към тях, към президентските избори и някакси в суматохата да пропуснем по-важното, което означава и практическото управление, именно какво ще стане на парламентарни. Тоест, още малко да продължим. Огъня, образно казано, да се хвърли върху президентската битка. И той е по-медиен от само себе си, тъкно заради мажоритарния. Да. Защото сега естествено никой, за съжаление, в България, то не е само в България, но повечето хора не четат по предизборни програми, пък и съответно то, който ги е писал, след това забравя какво пише в тях и така нататък. Така че напълно нормално е това, но все пак така, гражданите с повечко рацио би трябвало да внимават, да не изпускат основната цел от очи, а тя е кой ще ни управлява и кой, дали и как ще ни управлява де-факто след 14 ноември. Ако погледнем към една кампания, Гери, ти не можеш да не си мислила по този въпрос, това е и твоята експертиза, как ти изглежда до тук и как би трябвало да изглежда? Мисля си за изграждането на политическия имидж и една сентенция на професор Любомир Стойков, който между другото е и ръководител на мой дисертационен труд, научен ръководител. Той казва следното: когато един политик, независимо дали е действащ или кандидат за такъв, трябва да бъде в готовност да поема критики, да приема такива, да приема критиката като градивна. И друго също много важно е, че трябва да се цени достоинството на личността. И аз лично много се надявам да станем свидетели на една битка не между епитети, не между обидни думи, а битка на идеи, битка на хубави програми за всички хора, които тези програми да подобрят живота на хората в България. Идеите да са водещи, а не нападките, не компроматите един за друг. Даже си спомням за една книга, която не отдавна четох. Тя се казва «Холивуд пере най-добре». На автора е Жак Сегела и книгата е относно кампанията, кандидат-президентската кампания на Франсуа Митеран. В тази книга има нещо, което наистина много ме впечатли. Питат Жак Сегела: вие каква политическа кампания ще предприемете? Как ще водите политическата кампания на бъдещия президент Франсуа Митеран? И той казва: ние няма да водим политическа кампания, ние ще направим пиар кампания. Това е книга, която е писана преди доста години, знаете, Франсуа Митеран, коя година е президент. Но това е много актуално и към днешна дата. Тези класическите традиционни начини за организиране на политическа кампания, като че ли повече очумяват за сметка на пиар кампаниите. И това не е никак лошо, защото когато връзките с обществеността или иначе казано, публичните комуникации вземат превес, това означава, че политиката ще е по-близко до хората и ще е по-полезна на тях. Искрено се надявам така да стане и след тези президентски избори. Тогава пък не се ли губят именно идеите и програмите, когато една кампания по-пиар ориентирана? Не, може да, напротив, тъкмо обратното. Тези идеи и програми могат да слязат по-близко до хората.
да бъдат на по-достъпен език. Именно това е целта на публичните комуникации. Добре. Професор, е вашия анализ на това, което виждаме досега и чуваме. Оптимистична е тая теория, да ви кажа ли, ама няма по нея да говоря, за да не остане, да остане малко време и за другите теми. Проблема на двамата главни така, президентски кандидати, фаворитите, показва, че те отчаяно, не знам защо, вероятно това е тяхната така щабна политика, гледат максимално да се дистанцират от партиите, които реално стоят за тях. Те не ги издигат. Говорихме това в първата ни среща тук в понеделник. Ясно защо не ги издигат, но те стоят за тях. Ясно е кой чие. Тук изведнъж някой да броди случайно, нали, като когато бях овчарчи и овците пасях, нали, изведнъж идва познати вълци, които загражда стаото. Няма да стане тая работа така. И големия проблем, защото питате дали ще има дебат. Малко вероятно е да има дебат по една единствена причина. Не само защото част от хората, които ще се явят на него, не са особено оборотно опитни, практически опитни, а защото рано или късно в този дебат тези президенти, кандидат-президенти, сами по себе си лишени от реална власт, ще трябва да отговорят на въпроса каква политика искат да се води в България. В скоби, каква политика досега са водили онези партии, които застават зад тях. Ето за това те надали ще застанат така, както сме ние тук, независимо от това дали тона е краен или много любезен, защото рано или късно ще трябва да изплюят камъчето. А те сега, ако са го стиснали под езика и всичките им консултанти са им казали сакън да не изплюеш камъчето, че отидахме на кино. А този филм сме го гледали. Друг е въпроса дали това е правилното развитие на кампанията, тъй като се намираме много рано все още в нейното развитие. Сме щастливи от това, че тепърва ще видим кой как ще се развие в тази история. Но тук не виждам нито думите на Луна, нито на Йоло Денев, което според мен е загуба за нас, но за жалост, може би и те, каквото са казали тия дни, ще имаме време да го коментираме. Да, той има и още кандидати. Да. Аз искам и Луна срещу Герджиков поне. А като пряк дебат. Пряк дебат. Разбира се. Е, професора каза, че е готов на дебат. Вероятно имаше предвид с основните си опоненти. Да. Така, за тежестта на дебатите, разбира се, е много интересно да коментираме. Опита в Съединените щати е много сериозен. Ще няма, да говорим за това. Да, но тук последният дебат, който си спомняме, беше между сега президента Радев и госпожа Цачева. Това беше последния, ако не се лъжа, президентски дебат. Така, да. Да се надяваме да видим. Иначе поканата към кандидатите е отворена тук за студията. От кога не е имало дебат в България? Виждали сте, освен онези, абсолютно не искам да ги квалифицирам, разбира се, но напълно безмислени медийни участия, в които всеки са като на бръснарския стол, сядат, се понисват ги, довиждане, сядат, довиждане, нали? Да. И какво от това? Мисля, това не е дебат. Това е 7 минути за единия, 8 за другия, там според, нали, те имаме ни такива. Да, има с металото, нали, всеки мина. Това е абсурд, това е игра на демокрации, главно игра на публичност. Нали? Те имат кучета, им се плашат да не се сбият кучета. Ме то смисъл да имаш куче в това да го видиш какво може да прави, не е само да го гладиш по коса, ме да го разхождаш по Мекдана. Ми, добре, в началото сме, още не е официално започнала кампанията. Да видим на къде ще се развият нещата. Следващата ни тема е коренно различна. Тя е за един човек, който тероризираше едно цяло населено място, когато тук хващат, тук пускат и историята се повтаря непрекъснато, но това след рекламите. Гледате Пресечна точка, предлагаме ви тема с голям обществен отзвук. Среднощни арести в Световрачене и всичко, за да бъде отново задържан мъж, който от години тероризира хората в селото. Венци Боксьора. Той беше прибран от полицията, но съдът го пусна под домашен арест. И въпреки това, той някак успява да излиза на кафе с приятелите си и да тероризира хората около себе си. Но кратко припомняне на историята. Полицейски проверки на случайен принцип и на хора от криминалния контингент. Жандармеристи влязоха в село Световрачене, след като местни хора ни разказаха, че се страхуват от Венцислав Дамянов по прякор Боксьора. Страх ме е не само за мен, а и за всичките ми близки.
Страхът идва след като вчера Венцислав Дамянов беше пуснат под домашен арест. Задържан е седмица по-рано. Тогава пребива и влачи управител на местен ресторант. В същия ден напада и служителка на казино. Изпочупва и заведение. Насилието е заснето от охранителни камери. След ареста Софийската районна прокуратура повдигна две обвинения на боксьора. Едното за закана с убийство. Софийският градски съд обаче го пусна под домашен арест. Не мога да коментирам самия акт на съда. Осъждан 8 пъти, нанасяне на телесни повреди, грабежи, изнудване, разпространение на наркотици. Въпреки наложената мярка, Венци боксьора нарушава домашния арест, твърдят хора от Цветоврачане, и живеят в страх от отмъщение. Озаглавили сме темата «Едни ги хващат, пък други ги пускат». Ясно е, че законът е такъв, но превръща ли се именно този човек в нарицателно име за българското правосъдие? Първа по темата ще говори Гергана Донча. Излиза, че не можем да се справим с един човек. Така излиза от това, което видяхме. Даже се разтреперах, като видях тези кадри, защото когато идвах насам, само прочетох текста, не съм гледала видеята. Наистина е шокиращо и смятам, че когато има такъв случай, като възникне подобна обстановка, съдебните органи трябва с особено внимание да гледат на случая, най-вече защото този случай предизвиква обществения интерес и най-вече медийния интерес. И възникне ли съмнение в случая, както е, тази следа може да доведе и до корупционна схема, корупционна практика. И ако това се докаже, много би било лошо. Между другото, този случай не е единствен. Аз съм запозната и с други случаи в малки населени места в България, където има изнасилени възрастни жени, ограбени старци и прочие. Това е реалността в България в по-малките населени по-малките населени места и трябва да се вземат спешно мерки. Смятам, че медиите тук имат много силна роля и влияние. Хубаво е, че, доколкото разбирам, вашия екип е сигнализирал за това и жандармерията се е заела. Ролята на медиите е много важна и това, което могат да постигнат журналистите чрез силата, която имат, може да се окаже ключова за решение на такива проблеми. Да, ако си спомняте, преди време бяхме стигнали до там, че един кмет беше взел цялата власт в едно населено място. Да, спомням си този случай. Всъщност той беше почнал да се саморазправя. Да, беше взел закона в ръцете си, да. Не знам кое е по-добре. Всъщност крайният резултат, когато е благополучен, може би средствата нямат значение. Целта оправдава средствата. Важно е да има спокойствие за хората. Юристът Ивайло Цветков. Ето е много ясно, докато няма влязло с сила на присъдено нещо, не можем да кажем нищо. В смисъл, какво да кажем. Очевидно полицията, макар и сезирана от медиите, отива да свърши каквото трябва да свърши и очевидно съда няма достатъчно основания да го задържи и го пуска под домашен арест. А ясно е, че на село къв домашен арест. Те трябва който ще седи да го пази. Смисъл, той е съвсем ясен. Споменава се, случай, че не е бил с гривна, това четох в текста. Той си е бил свалил даже. Тоест, да, много страшна сага. Вероятно, развира се на тия хора там не им е забавно. Ние сме далече и за нас се развива съвсем друго нещо. Това трябва да се отчете. Две думи. Как да кажа? Може би две от най-употребяваните думи. Изобщо изнася политически живот. Съдебна реформа. Част от тя, това е много дълга тема. Аз съм писал по нея, писал съм и предизборни програми и така нататък. Ще кажа само, че един от компонентите, така да се каже, на това, което трябва да се случи, се нарича бързо правораздаване. Ето това е едно от нещата, които трябва по някакъв начин да се реформират. Уж има консенсус, всички казват, ма съдебната реформа е много хубаво нещо. Обаче тя някакси се... и тя се виртуализира по някакъв начин, защото де-факто нищо не се случва. Именно аз винаги ще защитавам, така да се каже, върховенството на закона. Тоест,
Ясно е, че понякога живота е съвсем различен, но поне ние трябва да направим опит всичко да бъде както е по закон. В противен случай, как да кажа, изчезват някои от основанията за съществуване. Да, но особено дразнещо случай, освен това, което видяхме, разбира се, което няма какво да коментираме, са десетките му вече. Питов елемент и да. Така нататък има. Даже аз, ако според мен нормалната наказателна практика, според мен, няма да подейства случай, без да познавам господин боксьора, но така ми изглежда. И се сещам за, и ти ще се сетиш вероятно, за как беше в Ада според Тери Пратчет, т.е. те не горят там, а едни дяволи им се седат и им четат скучни книги. И те всъщност, адското мъчение е всъщност, че те умират от скука, а не от огън. Тоест някой може да, така да заведе венци, т.е. когато той влезе на съответното място, ако е виновен, а някой да седи по цял ден, един полицай е аташиран към него, да му чете секс темпирик, примерно, по цял ден. И аз съм сигурен. И другите стоици, защото много ще помогне, според мен, за превъзпитанието. Да, може и да даде ефект. Трябва да се опита. Професор Петър Стоянович. Весело ни е тук малко повече, отколкото трябва. Темата обаче със сигурност изважда на преден план два много, аз би казал вече на този етап, отчаиващи така заключения. Едното е, че, както виждам и от кадрите, около двама човека, които се налагат един друг, т.е. единия бие другия, има група от хора, които седат по масите и отпиват нататък от малка водка с Алтай и продължават този живот за тях без абсолютно никакъв проблем. Второ, че няма, разбира се, никакъв орган на властта, който веднага да бъде повикан от когото и да е от тези зрители на този абсурд. Да стигаме до там, че ще викаме великолепната седморка, е опасно нещо в една правова държава, особено в 21 век, за която ние поне формално се имаме. Спомням си едно, слава Богу, не е много ясно, времето на мутрите, когато всички казваха, ми няма държава, нали, мутрите са се сраснали с изпълнителната власт, с полицията, с прокуратурата и еди какво си. Минато и време. Нали, човек можеше да бъде бит и ограбен на ъгъл или да не говорим, просто да е паркирал грешно и пак да му щупат главата. Това е колко години след това? 25, 30, колко години мина? 30, така е. Факт е обаче, че отново няма държава. И това не е тук. Преди няколко дни говоря с едни представители на реда в областен, не, в такъв общински град, които казват, ми няма как да ви изпратиме полицай, беше за някакъв грабеж, защото всички са на границата. Е, добре, дет, мисъл, ние във война ли сме, че... Мисъл, абсурдно е това нещо, все пак сме 2021 година, да продължава нашата държава да не може да функционира. Всеки един от нас, независимо от това, тук ли сме в залата, ли сме вънка, в един момент на своя делник, днеска, ако погледнете, се е чувствал за момент несигурен спрямо представителите на държавната закрила. Хай така да го кажем, че не са любезни по гишетата, е ясно. Но за закрила, дали ще е за паркиране, за предимство, за детето да пресече. Все някъде има нещо, което не върви. Ама, колко време ще трябва да мине? Колко време ще трябва да мине? Защото ние забравяме едно, ето, пак към любезната ни пиарка тук. Тя ще ви напомни и други специалисти извън професор Стойков, които ни учат много отдавна, че голямата престъпност е безинтересна за населението. За наше го брата, тия дет сме, нали, нормалните, без сребърната лъжичка на властта в устата, за нас е важно да има ред, справедливост, някакъв вид по улиците, подреден живот. Да няма малки грабежи, да няма малки битки, да няма боксьори, кичисти, каратисти, не знам още какво, да не се фалшифицира алкохол, да не... тия неща. Това, че някой ще бъде Пандора, Мандора, не знам какви кутии ще се извадат, това в край на край ще искам да ви уверя напълно, че ако функционира държавата долу в фундамента, в темела си, от тези горе орлите, нека се избиват, нека се забогатят, това ще го преглъсне всеки. Не само западноевропейци, дори и ние на периферията на Европа. Но това продължава да е... Моля?
Исках да кажа нещо. За да се активира гражданската дейност и това, което казвате, че в един бар едните са наблюдатели, другите се избиват. За да не са наблюдатели всички останали, а да се активират и да вземат отношение, да кажат, ей, защо го биеш, нали? Просто да предприемат някакво действие. Това трябва да е кампания на държавата. Направи ми впечатление, когато живеех в Щатите, на стълбите на метрото, на челото на самите стълби, в продължение на примерно 50 стълби с, на цялата височина, имаше един същи надпис. If you see something, say something. Ако видите нещо, кажете нещо. И това не беше такова шпиониране, нали, дай да се клюкарим един друг. А става въпрос, ако видите нещо нередно, което ви смущава, тогава съобщете на някой представител на органа. Сте била в Америка, в Щатите, и знаете как действа там полицията. Да. Този човек отдавна щеше на много друго място за много дълго време. Без никакъв проблем. Това... Не говорим, че ако направи някое по-резко движение, може и друго да стане. Да, но това... мисълта ми е, че за да се активират гражданите, трябва да има една възпитателна кампания. Ма те трябва да имат държава за себе си. Постоянна. Трябва това да е като сега да искате да седнете. Как да седнете? Липсва стол. Е, няма държава, няма на какво да се облегнете. Това е проблема. Това къде, това, което казва професор Стоянович, къде е в тая реформа, за която ти започна от начало? Абсолютно съм съгласен. Справедливостта е на нашото ниво, на нивото. Да, не, не, сега ще обясня според мен с един кавер, т.е. с едно особено мнение, именно, че да функционира фундамента, така както на нас ни се иска и за което Петър говори, нещо друго някъде по-нагоре първо трябва да започне да функционира, за да го сведе до фундамента. Тоест, този процес не може да тръгне отдолу нагоре, защото иначе, както великолепно препрати към великолепната седморка, може да се стигне до, в смисъл, безисходица, самоуправство и така нататък, до което, разбира се, никой не би искал вероятно да се стига. От друга страна, искам дебело да подчертая, че аз някак си съчувствам на тия хора, защото ако си там, ако си на място, нещата изглеждат по един начин, тук от наша гледна точка изглежда по друг начин. Нашата задача, ако още имаме някаква, включително и това студио, е да напомним за фундаментите и не само за, в смисъл, в който Петър го каза, за фундаменти като наистина правова реформа и държавата, както вече беше споменато, да влезе. Ние още от Русо, така да се каже, сме и връчили в западните демокрации, доколкото ние сме такава, сме и връчили правоохранителната и репресивна функция и тя би трябвало да я прилага, разбира се, в рамките на закона. Добре, благодаря ви. След рекламите ще говорим още веднъж. Ще поставим дебата за комунистическите паметници. След рекламите. Третата тема в пресечна точка. Паметникът на Съветската армия в София отново се оказа повод за дебати. Заради лошото си състояние той трябва да бъде ремонтиран. Но според някои общественици и политици не е нужно да се дават пари за ремонт, а трябва да се бутне. На този фон излязоха данни, че Русия е била готова да направи ремонт, но ако монументът и прилежащия парцел бъдат предоставени за безсрочно и безвъзмездно ползване. Становище на бившия областен управител на София град Николай Пехливанов от Атака от 13 април 2021 година подкрепя идеята паметникът на Съветската армия и прилежащата земя да се предоставят на Русия за безсрочно и безвъзмездно ползване. Според него поемането на разходите за ремонта от Руската федерация е в интерес на българската държава и приемането му не съставлява политически акт, а е разумно държавническо решение. Пехливанов посочва, че за отстраняването на повредите били необходими 390 319 лева и 17 стотинки. Това била сумата, посочена от експертен оглед на монумента. Общественици и политици реагираха в социалните мрежи с възмущение за това, че от една страна някой иска да дава парцел насред София на Русия и от друга да се харчат 390 000 лева за нещо, което според тях трябва да бъде разрушено. Така паметникът на Съветската армия отново отвори старите рани на продължаващите 30 години дебати. Трябва ли да се запазят комунистическите паметници или да бъдат премахнати? Но пръв по темата ще коментира професор Стоянович. С
сега я чух тая заповед или становище на областния управител, би трябвало да има една запетайка накрая, нали, да се даде на Русия запетайка, като я преместят в двора на руското посолство. Та има и без това голямо място, да изсекат малко гората, мъж имат и за огрев. Сега това в рамките, разбира се, на шутките. Оттам насетне, според мен, въпросът е малко по-сложен, отколкото и двете страни си го представят. Първо, подобна идея е, край на края ще един политически гаф, даже смятам, и историческа гава. Това е по отношение на това становище, което български политик може да даде. Но от друга страна, сме изправени пред един много сериозен въпрос. И то е, че даже и правителството на Иван Костов, което беше единственото реформаторско сериозно правителство, не намери сила или възможност, не искам да го коментирам, да го премести. Тоест, нещата са малко по-дебели, отколкото изглеждат. Че тук-таме се появяват хора, партии, части от партии, които аз съм част от тях, които бих искали този и сродни паметници да изчезнат завинаги или да бъдат преместени в музея на социалистическото минало, далеч не е достатъчно. Тук трябва да се гледа и международен контекст. Слава Богу, този паметник не е част от никакъв държавен, така примерно като австрийския във Виена съветски паметник, не е част от държавния договор, не е вписан в законите на държава. Тоест, това не е проблем. Но, щом като 30 години продължава невъзможността това нещо да се извърши, вероятно, отговорите са много повече от въпросите, които в момента се поставят. Разбира се, че докато има руски газ, руска заплаха, руско оръжие, противопоставяне на НАТО срещу Европейския съюз и въобще цялата изключително тежка глобална история, този въпрос няма да е само въпрос на две шашки динамит, тъй ще и малко повече, че е бая здраво строено, а ще е въпрос на една сложна преплетеница от интереси. И тук да защита всеки един, защото съм бил, пекал съм се на този огън, да ви кажа ли в момента, в който човек стои отдолу, може да е изпълнен с най-добри намерения, пак казвам, аз не мога да го гледам всеки път, живея близко до него, но когато застанеш, минеш от улицата, на която викаш долу еди, какво си, и се качиш горе в креслото и трябва да вземеш това решение, ти не взимаш решението според зодията и височината си, нали, примерно, а го взимаш прямо от цялата национална отговорност, която носиш като управляваш, независимо от коя партия, в какво правителство и така нататък. Тоест, тези неща са малко по-големи и не знам дали с най-големия ни разил трябва да започнем, защото забравяме, че из България има паметници на Тодо Живков, на Цола Драгойчева. Скоро специално ходих да гледам такъв на Пенчо Кубадински, село Лозница, Шуменско, мисля, че се пада. И наистина не можах да повярвам. Там стои, дали се снимах пред него, да мога да покажа поне на децата какъв срам берем все още. Защото, от една страна, ние живеем в една абсолютна политическа шизофрения. Ние имаме един бивш режим, който е обявен за престъпен и същевременно същия този режим прави паметници. Представете си, някъде в Унтерден-Линден, в Берлин, да се появи малка спретната статуя на Химлер, на която дечица на 13-то число, при онеди кой си месец, да поднасят кукичета. Шизофрения е това. Но, пак казвам, специално за съветската армия неосвободителка, това нещо е малко по-сложно и касае цялата държава. Дай си. Дали да чуем Гери? Добре, как? Аз си задавам въпроса, защо Русия не ни прехвърли някакъв имот с подобни размери в центъра на Москва. Нали, това е добро предложение. Да бъде реципрочно. Да, да бъде реципрочно, да сме наравно. Малко ми звучи цялата ситуация от сорта големия брат каза и ние сега той да не се разсърди и ние ще се съгласяваме с тази ситуация. Направо е безумно да прехвърляме каквото и да е на Русия и то в центъра на София. Замисляйки се за подобни произведения на изкуството с историческа стойност в други части на Европа, ето например в един Берлин, всичко е с сгради в стил брутализъм, айде сградите ги оставете ми, паметници има колко много и хората са ги запазили. Как се чувстваме във връзка с мавзолея, който беше унищожен? Да, вярно, сега има не лош паркинг там, но представете си какви авангардни арти инсталации можеха да и специални събития да се организират там. Това са двете страни на една монета.
Аз понеже живея в центъра, точно до паметника, и почти всеки ден съм там, и забелязвам как стотици деца карат тротинетки, скейтборд, велосипеди, и то тези специалните, които са за трикове. Не е лоша идея там да се направи един скейтпарк. Ето до УНСС в Студентски град има един супер модерен скейтпарк с не лош размер. Може да се направи един хубав голям именно в центъра на София. И другото, което ми направи впечатление, прочетох, че кмета на район Средец е призовал гражданите да не доближават паметника, тъй като той е опасен и може да падне. Очевидно има нужда от ремонт. Да, да, има нужда от ремонт. Ами защо този ремонт да не бъде осъществен, да бъде даден търг и да бъде осъществен от някоя компания, както в момента е Арена Армеец или други подобни, да не споменавам сега брандове в ефир. Защо да не бъде осъществен за сметка на някоя компания, която да напише, че ремонта на това съоръжение е за сметка на... Или другия вариант е този паметник да бъде премахнат, да бъде неунищожен, да бъде сложен в парк, в който да бъдат сложени други такива монументи. Има. И да бъде нещо като парк-музей. Или да музей бъде... на социалистическото изкуство. Моля? Имам такъв музей, казвам. Ретро-музея във Варна, да. Не, на социалистическото изкуство в София. Окей, да. За този не знаех. Също КАТ София. Да. Добре, ще го посетя, предстои. Така че има различни варианти и то хем агнето да е цяло, хем вълкът да е сит. Всичко е въпрос на консенсус и на добра организация. Моите възгледи смятам, че са, ако не широко, то в някаква степен добре известни всичките тия въпроси. Ще започна от това, което спомена Петър с шегата, мрачната бих я нарекал, за това, ако се появи статуя на някой от висшите нацисти в Берлин. И което ми напомня за денацификацията. Значи тук трябваше да се случи нещо подобно, нещо като декомунизация, т.е. ние още преди 30 години да се бяхме съгласили, че това нещо, от което излизаме, е зло. И това е. И повече да не се дебатира по този въпрос. Сега, разбира се, въпросите са много по-сложни и никнат други, а именно тук, ако продължа, така да се каже, метафората на Петър от преди малко, представи си, че части от, да кажем, по-мекото крило на НДСДАП, на практика остава на власт след 45-та година. Тоест, ако ми се разбира паралел. Тоест, това е много важно, най-важното нещо, защото тази декомунизация нямаше как да се извърши от хората, които всъщност няма как да изтрият себе си. И тук най-важното е, че след 30 години има две важни неща. Те са хиляда, но да кажа две. Едното е, че няма извинение, няма покаяние, няма разбиране от самите тях и изобщо някакси в обществото няма консенсус какво се е случило и че това нещо е престъпно, дори обявено с закон. Аз предлагам, да, благодаря ти, предлагам така да приключим, защото ни изтече времето. Разбира се, утре можем да продължим коментарите по тази тема. До след новините в 16.